Здравейте, вие гледате предаването без формат. Отново ни гостува електроинженерът Анатолий Порва. Озаглавихме този епизод «Озоновият слой. Заблуди и реалност», защото тезите на госта ни са в разрез с разбиранията на официалната наука. Анатолий Порва е управител на фирма, която се развива в областта на автоматизацията на електрическите мрежи, опазването на околната среда, енергийната ефективност и инженерната геология. Завършил е Лвовският политехнически институт, автор е на редица изобретения в областта на автоматизацията на електрическите мрежи, ефективното използване на горивата и екологията. Негова е книгата «В предверието на глобалната катастрофа». Здравейте и добре дошли отново в нашето студио. Да започнем от началото така. Какво е това озонов слой и каква е неговата роля? Да, много хубав въпрос. Той е тесно свързан с галактическите предназначения на Земята. От предишното предаване, нека се пак припомним на нашите зрители какво е галактическото предназначение на Земята за тези, които не са гледали предишното ви гостуване при нас. Да. Единственото предназначение на Земята, на планети, притежаващи магнитни полета, е да превръщат плазма на загинали, умрели звезди в атоми на водород, от който в перспектива се роди нова звезда. Фактически Вселената представлява живий организм, там тече, както и природа, на всякакви природа, процес на умиране и нараждане. Нямало такъв голям взрыв, където като механично се разлетяли всички. Това е голяма грешка на наука, которая стопира по-нататъчному развитие. Обаче, за да изпълнява тази дейност, условие да се запази магнитното поле на Земята. За тази цел природа предвидела много механизми. Първи от тях – това генерирана вода. Всяка година от земни нитра излиза 500 кубични километра нова вода. 400 кубометра от нея отиват в Антарктида, превръща се в лед и топлината излъчват в космос. По същия начин отива към Северен Ледовитый океан, там се отлагат като ледове и през Северна дупка също топлина излиза в космос. Затова над полюсите температура с 20 градуса по-висока, отколкото над екватора, благодарение тази топлина. И по този начин Земята успява да запази магнитните поля. Но така не е било винаги, когато преди 180 милиона години Атлантически океан изобщо не е имал. Нямало Азовска, няма Черноморе било някакво езеро. И вода за тези охладителни процеси не е стигала. И Земята губил магнитните поля. При загуба веднага започна ледников период, температура пада, средна температура до минус 16 градуса. И така продължавало милиони години, докато Слънцето успява такъв протобиране сфърли, че заобиколи Земята като примка. Изведнъж възстановява се земно магнитно поле. И процес на генериране започва и започна пак нагряване на Земята. Ние говорихме, че всяка година, за да се образува тези лед, новата вода, трябва 56 милиарда тона водород да манти на Земята да изгори. Той там като громадна пещ, която ни нагрява отдолу. А втория, за да функционира този механизъм, бил създаден озоновия слой. Неговата функция следва. Две функции. Първо, ако сравним Земята с Луна, Луната на дневна повърхност има температура 150 градуса. Точно за да предпазим от тази опасност, озоновия слой, между другото, озон е единственият газ, който притежава оптическа плътност, т.е. син на свят. Син на небе, който ми виждам благодарение на озона. И този свят дам възможност да отразява слънчеви лъчи. На външната граница на атмосфера пристига 1,4 киловатта на квадратния метр. На екватора, където лъчи вертикални, до Земята стига 1 киловатт на всеки квадратния метр.
Но когато Слънце лъчи тръгнат към полюсите, тази стойност намаля, например, на нашите широчини, тя някъде 200-300 вата на квадратни метър само. И по този начин предпазва Земята от прегряване и запазва магнитното поле. А как се създава? Това е много интересен въпрос. По официална теория, основният слой се създава от ултравиолетова, от слънчева радиация. Слънцето облъчва кислород в стратосфера и го превръща в озон. Но това е толкова детска теория, просто трудно. При създаване на по-сложна молекула, винаги разходва се енергия. Значи в стратосфера трябваше да бъде студена, колкото в мезосфера минус 80, минус 90. А там стига до плюс 50. Откъде? Тази теория ни обяснява. Вашата теза каква е? Моята теза е следната. Този природа, когато замислила, създава на зоновия слой, направила много оригинален механизм. Всички растения, както знаете, произвеждат кислород. Те консумират CO2 и в листата свързват го с водата и превръщат в храна, която ни получаваме. Но излишни кислород те отделят в атмосферата. Голяма част от него през нощта те го връщат обратно, за да тръгнат окислителни процеси, вече създават мазнини, така всички други материали, които необходими за строежа и на растения, за изграждане на плодовете. Но някаква част остава свободна. И още един интересен момент. Учени отдавна чупят главите да обяснят, защо растения, консумирайки водата, в същия момент огромно количество изхвърля в атмосферата. Наричат го транспирация и не могат да обяснят защо. Тонове вода излиза в атмосферата. А истинската причина, че кислород по някакъв начин трябва да бъде изнесен към полюсите на Земята. И единствен механизм для этого е водата. Водата в малка степен разтваря кислород. Например, морска вода само 0,7% разтворен кислород, не може повече. Затова необходим огромен вода, огромное количество испарилась вода, което да разтвори кислород и да го издигне в тропосферата. Второй момент, който не ясен на наука, кислород е парамагнитен. То есть той способен да се притяга към магнитните полюси. Затова издигнался нагоре заедно с водата, кислород тръгва към полюсите. А каква е целта на този процес? Сега ще разберете. Пристигай до полюси, той попада под бомбардировка на заредени частици. Ние знаем до тях, че заредени частици пристигат към полюсите, където попадат, отиват в мантия на Земята. Но преди да отидат в мантия, те бомбардират кислород и го превръщат в озон. И това е целта. Целта е да докарат кислорода на всяка цена докарат до полюсите. И тук идва още един интересен момент. Озон, за разлика от кислорода, е диамагнитен. А диамагнитно вещество се отблъсква от магнитния полюс. За него той е като стена, е чуждо. Затова създават се дубки в озоновия слой, а самия озон тръгва към екватора. Если тръгва към екватора, той създава този озоновия слой, който пази Земята от прегряване, а нас не пази от ултравиолетова радиация, която убива клетки на човека, на растения и на животни. Кои са най-големите заблуди за озоновия слой? Най-голямата заблуда, че е измислена от фирма Дюпон, че озон се разрушава от фреони. Официалната версия, че фреони, след като напускат хладилник или кондиционер, те се издигат нагоре и разрушават озон.
И разрушают озон, создают озоновые дубки. Из-за этого были направлены несколько конференций, подписаны протоколы, как затворим озоновую, антарктическую озоновую дубку. Официальная версия, что тяжесть затворе, госпрем, производство на фреоне. Производство на фреоне спряли, дубка стоит. Пак не лежит, пак убеждают, уж ты малку 30 годин вообще нам, уж ты малку еще затворит. Не все затворят. За что? За что тут тебя стоит там миллионы годин? Не бива да се затваря, тя технологичный час, признее... Что не бива да се затваря? Признее земята се освобождава излишна топлина, за да запази магнитное поле на земята. Ако се затвори, температура се покачи, магнитное поле ще исчезне, спира се генерирана на водород, става леднико период. Добре, защо според вас тогава лансирана тази версия, че трябва да се спре производството и продажбата на фреон? Защо се направи това? Направи това е... много нечистоплотной операции на фирме Дюпон, която изобрела и произвела фреон. Между прочим, фреон был одно от най-големи изобретений на человечеството. Преди фреон да се появи, хладилници работали с амоняк и с серен диоксид. И двата продукта токсичны. Разъяждат метали, растворятся в масло. Как казват хладилници, казват, рассыпах они от аварии непрекъснато. Появился фреон, казват, не мы направо можем да спим, като пожарникари. Аварии няма, фреон не се растворил масло, не токсичен, не разъяжда уплотнение, аварии няма. Но това бы стана ударило по обратен начин фирма Дюпон, производителя. Намаляли аварии, намаляла консумация. Почти да се чудят, как да накарат хора, даже няма как да накарат хора да купуват нови хладилници, как да накарат хладилници да се развалят. И понеже едновременно свършил срок действия на патента на фирмата на фреон, и всеки можел да произвежда свободно това идеално изделие, те измислили тази заблуда, че фреон уничтожава озоновия слой. И хора, като мушички, казали, о, да, не искаме този фреон, дайте ми онзи, другие, искам да спасим озоновый слой. А в действительности, ничто общо фреон не имел с разрушаванием озоновый слой. Има ли други заблуди, които се лансират относно състоянието на озоновия слой? Освен използването на фреона и забраната му в последствие? Не, няма, за съжаление няма. Защото действителни виновници на разрушаван зонови слой са ракети, космически запуски. Россия и Америка се надпреварват, кой ще пусне повече. А всяка ракета, преминавайки през стратосфера, през зонови слой, уничтожава хиляди тонови озон. Това е едното. Второто, на время было разбрано, что азотные оксиды, которые делят при горевни процессе, специально на самолете, действительно уничтожают озон. И даже было подготовлено споразумение, при котором се разрушаваше на денонощие се разрушаваше не повече от 300 полета. Не се разрешаваше? Повече, да. Това, конечно, озоновый слой спокойно ще понася. Но когда почнали да боремся с фреони, за това забравили, и сейчас количество на самолет растет лавинообразно. И вот там состояние озоновый слой катастрофально намаля. Какво е настоящото состояние на озоновия слой? В настоящий момент първо загубиха от общата плътност 25% официально. А в действительности загубили много повече, защото дубки в озоновый слой возникают спорадически над Францией, над Индией, кой знает, когда. При стази дубка проникла повече слънчева радиация и почват аномалы нижаги, където загиват хора. Загивали хиляди хора в Франции, на други места. Это лошадь какой-то момент. И освен жега проникла ультравиолетовая радиация, а тя вече воздействие на клетки на хора, на животные и на растения. И това е лошата последица от тази забрана на фреоне.
Как може да се възстанови озоновия слой? Какъв е начинът? Има ли такъв? Да, до сега никой не е дебатирал, понеже официално продължават да се борят с фреони. Но моята идея, аз понеже като електрик знам, че когато далекопроводът коронира, при високо напрежение, той почва да ионизира въздух по край жицата и по този начин превръща кислород в озон. И това е елементарно решение. Всеки самолет, който излита горе, да му сложат няколко електрода, на тези електроди се подава високо напрежение, разходна електроенергия няма, но тези при коронирани, той ще генерира озон. Озон, понеже демагнетик, той не може да слиза надолу. Магнитно поле, що изтласква нагоре, и той възстановява озоновия слой. Но за това трябва необходимо решение на авиационна комисия и на всички останали. Предлагали ли сте на някого вашата идея? Не, няма. Само публикувах моя блог, който прочете да отреагира. Аз няма на кого друг предложен. Сега предлагам на вас. Благодаря ви. Какво твърди официалната наука? От кога изтънява озоновия слой? Какъв е този процес? От кога е започнал? Ну, официална наука всичко подложена на тази фреона версия. И от Монреалския протокол през 1987 година никой даже това косвени данни, които аз получих за изтъняване, всички гледат антарктическа озонова дупка. Кога ще се затвори? Кога ще се затвори? И смятат, че там е всички вреди са там. А никой не гледа това, което над главата му. Какво трябва да направим с въглеродния диоксид? Много хубав въпрос. Действа политика, която в момента се провежда, по някакъв начин CO2 да се извлече из въздуха и да бъде погребан дълбоко под земята. Смятат го за вреден, дори някой изказва, че бил отровен газ. Но в действителност нашия мир изграден върху въглеродна основа. В телата на всеки човек съдържат някъде 14-16 кг въглерод. Да, но за да попадне въглерод в организма човека, той трябва първо да се или да изгори, или да се изгние. Тоест да се превърне в CO2. Тогава листа на растения го усвояват, съединяват с вода и превръщат в храната. В фруктоза, а след това в останалите хранителни вещества. Може би хора малко грешно смятат, че кислород е много необходим. Засажда дървета, за да се произвежда кислород. Но дървета не произвеждат кислород за нас. Те произвеждат кислород само за себе си. През деня го изпускват в атмосфера, но през нощта го взимат, започват окислителни процеси, за да растения да се развива, да изграждат плодовете. Кислород произвеждат, за съжаление, океан. Почему? Защо? Защото разтворимостта на кислорода в водата е 0,7%. Защо риба попадна на сухо умира? Тя се отравя от кислород. Защото тя свикна да диша с 0,7% и отлично чувства водната маса. Попадайки на въздух, 21% кислорода, явно че е отрова. И между другото, съдържание на CO2 в въздуха непрекъснато пада, както и непрекъснато расте съдържание на кислорода. Защо патриарсите живели по 1000 години и не са боледували? Защо? Защото тогава съдържание на CO2 в въздуха било поне 100 пъти повече. Или близко до това, което ние запазихме в нашите клетки. 6% и половина. И ние трябва да се стремим към увеличаване на съдържание на CO2. Но не в цялата атмосфера, защото атмосфера отива в океана, а в приземния слой, където нашите растения могат да го усвоят. Това решение предлагам като въвеждане отново на въглищна енергетика.
Това е вашето предложение. Моето, да, моето изобретение е, използвайки отпадна топлина при производство енергия, да се улавят всички, абсолютно всички замърсители. И те да се привер в течно състояние, да се улавят. СО2 да се втечнява и в течно състояние да подава топлообменник с димни газови. Убира топлината им, създава високо налягане и завъртва турбина, която върти вече, произвежда енергия. Енергия вече отива за по-нататъчно втечняване. Между другото, преди да... Собствено, смисъл цели. 40% от произведена енергия превръща се в електрическа. 20% отива с димни газови и 40% отива с охлаждаща вода. Ние можем с нискотемпературни утилизационни цегли да превърнем тази енергия в полезна. И вече да използваме там как с охладителен процес, с компресори, да втечним всички газови съставки на димни газови. От кога е вашия патент? От 91 година. И от тогава до сега какво се случва? Правих няколко опита да се направи, проведе експеримент. Колеги, които запознати с ентузиазма сприемали. Но последния случай с... Когато вече били решени да провеждат експеримент, решили да попитат шефа на ABB. И той не отряза, каза, продавайте конфиденциално оборудване, не се занимавайте с глупости. Димек, печелете пари. Е така. А в вашия патент няма пари? Уви. Уви? Те ще искат пари, докато за реализация. След това те ще почнат да трупат пари. Но има още едно нещо. В много страни въглищни централи се затварят. ТЕЦ Варна затворен при нас. Хора почнали да изграждат вятърни централи. Но те не се замислят какво е това вятър. На Земята съществуват цикли на глобалната атмосферна циркулация. Водната пара в тропици се изпарява, смесва се с въздуха, се отнася към полюсите, там се кондензира като дъжд или сняг, а въздушната маса се връща обратно. И така се въртяли милиони години цикли. Докато ние не сме се наместили, там където най-силният вятър, ние ставаме ветрогенератори. Така? И отбираме мощност от въздушния поток. Това все едно на колата, което работи с предно задвижване, на задни колелета сложиш генератор. Да произвежда ток, така и така се въртят безполезно. И отбирайки енергия от въздушния поток, ние намаляме преноса на влага. На едни места ще обръщат като порой, на други ще почат суша. Това не постигаме с вятърна енергетика. Пак е начин да се намесваме в климата. Да. Но все, как там, където сме намесили, все направили някаква поразия. Затова моята идея трябва да се върнем към въглищна енергетика. Запаси на въглища са огромни. Единственото, което ги спира, наистина те са замърсители. Но съществува начин замърсителите се превърнат в страничен продукт. Например, блок на 200 мегаватта блок произвежда за час 1,5 тона азотен диоксид. И той отива в атмосфера като замърсител. Но азотен диоксид, ако го се втечни, той става продукт за азотно-торовия завод. И струва само сума пари. Всичко може да се използва, да, на максимум. Да, много ви благодаря за това участие, господин Порова. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ТВ и до следващата ни среща.